после му да се цъкна, ако искаш, с на линия. Хубаво. Добре. Ще интересно. Ху, брат, е. Ще звънна. Е. А, братина, кой ще блъскаш така? Кой ще блъскаш? Динието. Абе, абе, то мали 2060, брат, как блъска? Минчо, как си? Горе-долу, леко потрошен. Ами тук някакъв от вашата фирма, мали брат, как блъска? Денис. Да, бай Минчо, какво? Не те чувам, не се чуваш много силно. Ела в дискорда. Кой е дискорд? Денис. Беги от цепела. Ама тук съм в дискорда на моята фирма, не мога. Какво викаш? В дискорда на моята фирма. Може в дискорда на фирма. Във вашата фирма не мога, защото да би ме изгони. Що бе? Еми, що питай? Организаторите 112 BGO, де, т.е. моята фирма, къде да...